Здравейте хора, сега сме в моя акаунт Его Даниел и вечерта може да снимаме клип как играем в Brawl Stars. Сега отиваме към някаква страшна къща да видим... Кой казва, че има някакъв убиец с нож? Да, някакъв убиец с нож. Мъчи бе! И... Не, ти не си в моя канал, ние двамата вечерта, че играме Brawl Stars, може да снимаме. Дано да остана жива, защото трябва да има на море. Дано не стане жива, дано я остана жив, че утре няма матч. Знаем, но утре. И дано не подгони. Че има черно модерно Ауди с английски номер и зелени бак. Видей го? Ама където нож? С нож има? Да. Той е влизал. Колата на баба. Ама съм тръче някоя. Майко! Трябваше да взема тротинетката. Да, по-лошо. Да. Не, че я завукаш. Че го се вукам. Да дека живя там, ала. Вярно. Сега намерили неков циганин декато върви да по кошовето на траси. Вярно е, че... И е с черно Ауди. И с английски номер. Да, английски номер. Ако го видите някъде, пишете долу в коментарите. Може едно? Да, я ти дадох. Ма ние снимаме. Ама бързаме. Ма аз снимам канал, вие нямате. Бях в яркия канал има за скита. Да. Абонирайте се за моя канал. Всички снимат! Може сега да пуснем след малко. Или не, така ще го държиме. Даниел ще сме в ТРТ. Че... Абе... Да видим какво ще стане. Момче, слизахме се. Ага. Не, ще са толкова бързития. Трябваше да вземеш кисели. Я го, Гого! Дека е? Я го убият. Го убиец. Дека е там бембета. Я го убиецо. Дали? Хора, ето го. Ето го. Вижте, че кросът ви високо, това е. Той е... Чао! Искам те да го преда. Хайде, за кое? Чао, ти мама. Вижте, че кросът ви високо, давай. Ножка. Хора, белко, айде, белко. Мама, кажи. Това е този ден до къщата, му поне така да Нема смисъл. Я ще забравя. Еми хора, ще изгаса видеото, че стана много страшно. Айде, чао. И абонирайте се за канала. Чао.